Здравейте хора, днес вчера играем Майнкрафт, тръгна играта, тръгна ми, изтегли се отново играта от друг сайт и ми тръгна, но няма да правим Clash Royale Майнкрафт, в последствие ще направим втори епизод, а сега просто ще се развиваме, както ви бях снимал, как да се развиете бързо и лесно на Майнкрафт. Днес ще направим нещо подобно, но ще продължим този урок и ще се старая да не се изгубвам, вече там ведем добро място да се направим къща, както ви показах, за сега ще бъде в планина, дълбаем малко и се разширяваме и за сега ще бъде такава, да. Тук обаче е доста ниско и няма да е подходящо, но тук няма да се точно място. Добре, да вземем малко дърво и ще помислим. Тук не е доста ще забавя, но високо е и добре, овцата поне ще убием. 4 удара ми трябва, за да я убием. Иди да бягаш. 1, 2. Не умря. Ами, значи 5. Колко да трябва да е нанеса да я убия, вау. Преди умираше, преди умираше на 4 удара, сега доста и трябват, но добре, сега от тук ще вземем дърво. И, не знам, може пък и да не приложим тази техника за къща, защото искам да пък да ми е по-видимо естествено, но колко да намерих това дърво, тук е някакво много тъмно. Яркостта ми е усилена, но както супер. Добре, да проверим яркостта, отколкото знам къде си. Ето тук, добре, така е малко по-добре, да. И се надявам тази версия да не е толкова бъгната, както беше от предната. Така ще взема всичкото дърво. Доколкото мога, да, ако е твърде високо, няма да мога, но и тук взимам. И още едно дали има? Да. За тук имам 6 по 4, 24. И да, повече не мога да стигна. Не виждам хубаво дали има. Но тук имам. Да, има доста. Добре, доста изнервящо е това. Но поне взех доста. Тук ще вземем и това ще да няма цялото. Но доста материал. И така, 18, 19, добре, доста намерихме. И сега тук някъде ще се направя, тъй като, да, ето тук мисля, че е добре. Първо да обработим дървото. Да излезе повечко, да, ще излезе естествено. Добре, 64 и 12, добре, доста излезе. И сега да започнем с, няма да е много голяма за сега, но в последствие естествено, че ще стане. Но все пак това дърво трябва да ми стигне. И да, надявам се този път да ми стане някаква поредица епизоди на Майнкрафт, че е доста добре, но знаете, че много не ги спазвам тези неща. Виждате, кога не съм снимал на Майнкрафт. Добре, ама Майнкрафт си, Clash Royale Майнкрафт, но не мога да летя тук. Но до никъде няма да ми стигне дървото, за жалост, но ще трябва да ходя да взимам още доста. Но поне знам къде да си направя стъкло, така че ще оставя две места, ето тук едното и тук за прозорци.
Има доста пясък около мен нататък. Така че да. И добре, остана ни да минем още един път. Дали ще успеем цялостно не знам, но тук вече трябва да го минем. Не. Хубаво, че тук имам празно място. И имам 14. Надявам се да ми стигнат. О, не. Колко? 64 вече заминаха. И тук трябва да внимавам да не падна. Останаха 4 и ще ми стигнат за това, но не и за покрив. Денят вече свършва. Така, добре. Не, едно съм пропуснал тук, тези ще ги махнем. Но сега трябва да слиза, за да го взема. И оттам как ще се качим, ще видим. Но поне имаме стените на къщата. Да, тук не трябва да се качвам, добре. Трябва ми още дърво. Това го обрах цялото, в това няма къде да намерим. Да, трябва да ходим до новачак. Но първо овцата, тя не е за изтърване, тъй като... Добре, защо бягаш сега? Чакай толкова, спускам се взема мутото. Да си направим легло. На 6 на 7 размера, вече това е доста първо. И добре убиха. И стигнах до дърво. И колко много пясък има тук. Но мисля, че най-рядко пуска в снежни лордове. Но е доста яко. Лично аз си бях стеглил преди тази игра, но нали просто защото мои приятели играеха и знаете как е, когато сте по-малки, да не оставате по-назад, естествено, да не ми се подиграват някакви такива неща. И сега бях изтеглил и нищо не разбирах, но бях в такъв урод и беше наистина яко. Тук видях бяло дърво, но е доста далеч. Не ми занимава 5-20 дървета. Но... Да, и от тогава, честно да ви кажа, не съм попадал много на такива ордове. Но мисля, че така къщата ми изглежда доста по-добре, отколкото да е в стената, Добре, няма да я гоня. Колкото да е в някаква планина. Така, вземем... Не. Добре, тук пак ще успея да си кача горе. Така, сега да се надяваме дървото да ми стигне. 20 дървета ще са. И са готови. Не става сега там. О, сега за едно дърво загубих. Заради това, че там не ми влиза. Какво? Толкова бързо свършиха тези дървета. Май ще се скал за сега, но... Да, не иска да губя толкова много време, за да ходя пак да взимам дърво. Мисля, толкова бързо свършиха 20 дървета. Сега ще вземем повече кал. Но в крайна сметка ще ми трябва дърво, така че... Трябва да вземем, от тук ще взема добре. Добре, не успявам тъна. И доста грозно става така. Но добре, имаме вече покрив. Оставам да намерим камък, но за който ще ни трябва
дърво. Също ще ни трябва врата, отново за което ни трябва дърво, така че сега имам 3 пръст, 4 с това, което. И тук от стената ще вземем 4 долни. И тук дърво. И вижте колко ми е мъничка къщичката. Но да, вече имам 4 дърво. Доста е тъмно, не се вижда. За жалост нямам овца някъде тук наоколо, няма ли да си направим дърво? Защото ще е доста по цяла нощ, ако трябва да сме така. Там нещо има на мирта. Да, не е овца. Но какво е? Какво е това? Да пък тук някъде ще има село сигурно, защото това е кладенец. Колкото успявам да видя в тъмнината. Съжалявам за което, че и ви така трябва да се бръчкате, за да успеете да видите нещо, но на мен е по-гадно, тъй като играя и е доста гадно. Наистина една овца ми трябва да намеря. Ако намеря, ще е доста добре. Не, това не го. Това бях забравил за тях. Наистина бях забравил за зомбицата. Трябва да бягам, но къщата ми къде е? Там има зомби, как ще избягам, не знам. Идва към мен, газ! Бързо, бързо, бързо! Какво е това? Това ли ми е къщата? Да фък, не знам. Но какво е това? И добре, тук ми е къщата. Вау, нищо не вижда от очите ми. Зомби до мен. За да предприем бой. Ще убия, аз ти куче мръсна, но идва още една зомби. И тук спирам бързо на пауза, въпреки че в момента може да ме убият. Настройки. Хайде бързо настройки, те ще ме убият и то убиха ме сигурно. Да, сигурно са ме убили вече. Но ето, че отново версията е много тъпа. Какво е това да фък нещо, колко ме интересуват? Да, в момента ме бият. Убиха ме. Но откъде беше дификалти? Гейм. Добре, мултиплеер не. Какво е това бил? Не знам, но вече съм мъртъв. 100% да респаун. И мисля, че това ще е с видеото. Ако ви харесва, дайте един лайк, абонирайте за каналът ми. Спирам го, защото не мисля да се напрягам още тук. Естествено, че ще си водим това, но мама ми звъни, за което ще... И да, ако видеото ви е харесало, дайте един лайк, абонирайте за каналът ми. Забравяйте да ги бъдат, ще абоната. И да, просто ако искате да научите повече, отидете за видеото ми за гибаве. Видите се ясно и по заглавието, и по personализираното ми изображение. И да, това е с видеото. До скоро!